Романа Тютюн започва с Гроздобер. Ирина, дъщерята на старши стражар Чакъра, флиртува с някакъв богаташки син. Тя си тръгва и мисли, че няма с кого да дружи, защото богатите момичета са надменни, а бедните твърде простовати за нея. Спира я Борис Морев, сина на учителя по латински Редингота. Той е слаб, дребен, различен от всички други. Борис носи книга за тютюните, казва, че никога не чете романи. Уговарят се среща. Когато Ирина се прибира, научава от баща си, че управителя на Никотияна ще вземе на работа Борис. В стаята си тя мечтае как ще я приемат в медицинския факултет в София. Ирина и Борис започват да се срещат до един параклис извън града. Борис мрази бедността и презира съгражданите си. Когато я целува за първи път, с цинизъм си мисли: мъничко любов. Решил е да продаде душата си, за да се измъкне от бедността, но все още липсва купувач. Година по-късно те още се срещат. Борис работи в Никотияна. Когато Ирина му казва, че баща й знае за тях, веднага скъсва с нея. Предлагат му да отиде в централата на източни тютюни. В Никотияна всички го мразят и той го знае. Всички усещаха бруталното му ледено превъзходство на способен човек без милост. Той вече е на такава позиция, че казва кой трябва да бъде уволнен. Един ден идва Спиридонов, собственика на Никотияна, заедно с дъщеря си Мария. Той е към 60 годишен, висок, здрав, с орлов нос и хищни очи. Дъщеря му е болнава и страхлива. Спиридонов води любовницата си Зара, която е дъщеря на депутат на от обеднелия Хайлайф. Зара има някаква бедуинска красота, носи тюрбан, облечена е безупречно. Мария също е с тюрбан, но не вълнува мъжете, защото е бледа, невзрачна, пепеляво руса с плоски гърди и дълги крака. Страда от някакво нервно заболяване. В градината на Пейка чака Борис. Той заговаря Мария, казва й, че сутринта е бил уволнен и иска да се срещне с баща й. Тя убеждава Пиер Спиридонов да приеме Борис. Още от първите му думи баща й го определя като дързък, хладнокръвен и съобразителен. Той открива човека, който може да поеме след него Никотияна. Изслушва плановете на Борис и го назначава за помощник на главния си експерт Костов. Когато се прибира, Борис се скарва с баща си Редингота, нарича го глупак и нищожен побъркан даскал, който не може да търпи синовете си. Братята му са комунисти. По-големия Павел е избягал в Аржентина, а по-малкият Стефан развива нелегална дейност, заради което собственият му баща го е изгонил от гимназията. Редингота гони и Борис от къщи. Борис се домогва до Мария. Тя често свири на пиано и прекарва с него времето си. Виждат ги да се возят заедно на задната седалка в колата на татко Пиер. Борис бързо си е извоювал позиции. Реорганизирал е работата, съкратил е слабите и болни работници, въвел е премии и е подобрил производителността. Скоро той проумява, че Мария живее в някакъв свой невротичен свят. Тя е влюбена в него, макар да знае, че той не я обича истински, но е доволна, че поне я уважава. Главният експерт Костов предупреждава Мария, че Борис е студен като камък. Ирина е приета в медицинския факултет. Вторият братовчет Динко учи във военното училище в София и се обезнява в любов, но тя го презира, отвръщава се от селския му диалект и от всичко в него. В един бар Ирина вижда Борис и Мария. Те вече са женени от 1 година, Спиридонов е умрял и е оставил Никотияна на зет си. Борис кимва леко на Ирина. Автора го сравнява с хищник. От изгладняло и уръфано провинциално момче, Борис се е превърнал в мощен диктатор на тютюневия свят. Очите му са станали безпричинно зли. Борис вижда, че катлиристите настъпват и води преговори Никотияна да стане основният доставчик на тютюн за немския папиросен концерн. Най-важна роля от неговите представители в България играе фон Гайер, бивш летец, който е останал куц, след като самолета му е бил свален във въздушен бой. Той е директен и арогантен, притиска противниците си. Зара е станала любовница на подчинения му Лихтенфелд. Борис се наема да шпионира за него, като я заплашва, че ще отнеме апартамента, който е оставил татко Пиер преди да почине. Една вечер при Ирина спира луксозна кола. Борис директно я кани на вечери и да отидат от тях. Тя е притеснена, че жена му е там, но той заявява, че Мария вече не съществува. Вечерят в ресторант, той се държи сякаш не са спирали да се срещат и нищо не се е променило. И тогава тя пак съзна, че той не беше ни подъл, ни алчен, ни развратен в обикновения смисъл на думата, а само човек ожесточен от бедността и тикнат от нея по златния път на Никотияна. Парите още не бяха покварили живота му. Всъщност той бе измъчен и нещастен човек. Каква ненаситност, каква тревога, каква напрегнатост имаше в тия тъмни ледени очи. Той бе осъден да загине. Златната треска на тютюна го водеше към гибел. Ирина осъзнава, че го обича. Когато отиват в дома му, една прислужница води Мария.
Тя е станала като скелет, лицето й се е сбръчкало, косата й е окапала, погледът й е безумен, движи се като кукла, която всеки момент ще падне. Иска да им изнесе концертно и стръгва от пияното хаос от звуци, който се редува с откази от Дебюси и Шопен. После хуква одежки нагоре по стълбите. Борис казва, че иска да се разведе с Мария и да се оженя за Ирина. Тя обаче отказва, защото смята, че не може да остави жена си в това състояние и решава да му бъде любовница. Борис става основният износител за немския папиросен концерн. Започва икономическа криза, но той е изпреварил всички и е продал по-рано партидите си. Връща се в родния си град, където е купил малка къща за семейството си. Стефан е назначен на работа в тютюневата фабрика на брат си и подготвя тайно стачка. Майката моля за пари за сиропиталището. Борис дава 10 000 лева, но дори майка му почувства, че тази сума беше съвсем скъперническа за огромното му богатство. Избухва обща стачка. В родния град на Борис Стефан е начел на стачинците. Бащата на Ирина, старши стражар Чакъра, вече е научил, че тя е любовница на собственика на Никотияна. По време на стачката работниците му крещят: Моревчето направи от дъщеря ти Гювендия. Това го вбесява и той започва да налага с бича си хората на площада. Една от жените го убива с бастуна си и пада простреляна върху него. Борис отива заедно с Ирина на погребението на Чакъра, което поражда нови злобни коментари сред хората. Тя се чувства облегчена от смъртта на баща си, срамувала се от него. Осъзнала мислите си, Ирина усеща някаква грозна безпътица. Идва братовчети Джинко и я пита Борис ли обича или богатството му. Тя отговаря, че обича Борис и винаги ще го обича. Джинко го нарича истински убиец на баща й, защото е можел да повиши заплатите на работниците и пак да си живее като цар, но не го е направил. След стачката Стефан е пратен в затвор сред блатата. Станал е като скелет от тропическа треска. Борис е заявил, че вече няма да се застъпва за него. Стефан е отчаян, отказва се от всичко и пише писмо до Костов да намери начин да го освободи. Костов обаче 2 седмици не поглежда пощата си и когато най-накрая отваря писмото от Стефан, той вече е умрял в затвора от малария. Борис и Костов искат от Ирина да разубеди фон Гайер да не намалява поръчките за Никотияна. Тя се чувства принизена до Зара. Вижда Борис лишен от морално съзнание, от елементарна човешка способност да прави разлика между добро и зло, между подлост и достоинство. Виждаше само един нищожен търгаш, един изрод, един луд. За 5 години всичко от чувствата й е изпепелено. Борис е почнал много да пие. Ирина е усетила, че фон Гайер се отнася различно към нея и между тях има някакво физическо привличане. Войната е въпрос на дни. Една сутрин Ирина нарочно отива на плажа по времето, когато фон Гайер плува в морето, чака го, иска цигара от него. По-късно Костов казва на фон Гайер, че отношенията на Ирина и Борис са предскъсване, защото той много я е лъгал и използвал. Сравнява я с красива, но изцапана роза, паднала в тура на всеобщото разтление. Фон Гайер и Ирина не отиват вечерта на концерт с останалите. Тя опитва да го съблазни, но после го отблъсква и той намалява поръчките за Никотияна. В следващия епизод разбираме, че Ирина и фон Гайер вече са любовници, но тя мами и него с някакъв млад германец. Втората световна война е започнала. По време на бомбардировките над София, фон Гайер кара Ирина с кола към клиниката, където работи тя. Тя е привидно смела, но всъщност равнодушна и уморена от живота. Ирина му казва за изневярата си, а той отговаря, че въпреки това я уважава и цени. Мария от 9 години е пратена във вилата в Чамкория с медицинска сестра, която се грижи за нея. Накрая умира забравена от всички, само Ирина е в България и урежда погребението. Вечерта в празната вила Ирина се страхува. Появява се непознат мъж, по чертите му тя познава, че това е големия брат на Борис Павел. След Аржентина той е бил в Испания и в партийна школа в Съветския съюз. Ирина му харесва, в нея има нещо нежно, а е и много красива. Ирина също го харесва, разказва му как е умрял Стефан. Павел се присъединява към партизански отряд, в който е Динко, братовчеда на Ирина. Ирина, Борис и Костов отиват в Гърция за сделка с гърка Кондоянис. Това трябва да е последния удар на Борис. С Ирина са женени, но той се е превърнал в развалина и непрекъснато пие. Тя отива на екскурзия до остров Тасос с Костов. Той спонтанно решава да осинови едно сираче, Алекс, което откупува от чичо му за 100 лева и 6 бутилки ракия. Детето е болно от малария. Хазяйката на Костов дава на Алекс хинини, това предизвиква осложнение, от което малката умира, въпреки усилията на Ирина и Костов да я спасят. Борис също е повален от малария, докато е солон за последната си сделка. Въпреки треската, той разбира, че искат да го измамят. Убеждава гърка да вземе тютюна и да плати в швейцарски франкове. Когато се свестява за малко, пак мисли за това, че е успял да сключи успешна сделка.
Костов намира лекар, Борис му дава щедър чек да остане и да го лекува, но той не го взима. В следващия отказ разбираме, че партизаните са спрели колата на Ирина Костов и фон Гайер. Те превозват трупа на Борис. Фон Гайер е разстрелян, макар че Ирина опитва да го спаси. Тя и Костов са пощадени, защото преди години е помогнала на болното дете на командира в Снежна Виелица. Борис е погребан в Гърция само от Ирина Костов, слугата си и един озлобен гръцки свещеник, който не вярва в Бога. На гроба му забиват обикновен кръст, на който с тебешир са написани името му и годините на раждането и смъртта. В новото правителство Павел става министър. Щаба му е настанен в къщата на брат му Борис. Всичко е окалено и изпочупено. Само втория етаж е запазен. Павел дава стая на Ирина, като я уведомява, че имотът е конфискуван. Тя има пари в швейцарски банки. Ирина сякаш се ражда наново, влюбва се в Павел, но той е хладен и враждебен. Костов се самоубива. Книжата на Никотияна, в които се описват сделките с германците и плащанията да ги забавляват, са изчезнали. Павел ги е взел от сейфа и ги е предал на новото правителство. Ирина среща бившия си със студент Чингис, който я убеждава да се върне към лекарската професия, но тя не може да го направи. Получава нервна криза. Преди да замине за фронта, Павел я откарва с кола в родния им град. Тя носи само едно малко куфърче. В Словакия Павел получава писмо, че Ирина също се е самоубила с някакво силно лекарство.